Предвиждат се мерки, които да елиминират очертаващата се дупка, извинявайте за израза, в бюджета. И все пак да не забравяме, че крайното решение е на народните представители по това, което ще им се представи. Не се предвижда увеличение на осигурителната вноска. Категорично сме против това нещо и няма да го приемаме по никаква форма, защото един двегодишен процес с съответните етапи, които ние преминахме, искаме да влизаме в още етап и искаме единствено да бъде спазен закон. И нашите действия обикновено се изразяват в несъгласието, се изразяват в протести, да, под различни форми. Искам да говоря, че това, което усещаме като нагласа сред колегите, доста категорично, доста така ще бъде показано по съответния начин.